Здравейте, Неян, това е Неян и днешният въпрос е: защо няма коментари на видеята? Нека да започваме. Общо взето реших на този канал видеята да нямат опцията за коментиране в YouTube, нали? Или където и да е, ако в бъдеще реша да ги качвам някъде другаде, пак ще е така. И това е поради една много проста причина. Не искам да създавам, нали, илюзията, че тези видеа са на някой друг, ако това има логика. Един вид, нали, ти можеш да си положил супер големите усилия да направиш едно видео и някой човек просто ще напише много яко видео. И общо взето това е какво е това видео, един вид. Следно се слага някакъв етикет. Този коментар е какво е това видео. Искам видеята ми да са, нали, това, което виждаш. В смисъл, да можеш да си направиш сам заключенията. Просто да огранича възможно най-много моб менталити, нали, мисленето като цяло. И от друга страна, това отваря много други възможности. Примерно, ако някой иска да ме пита въпрос, сложил съм имейлът в описанието на този канал, нали, на който можете да ме питате каквото поискате. Всякакви въпроси, каквото и да е. Това като цяло отваря вратите към по-интелектуално развити въпроси. Защото, нали, вместо да отидеш да сколираш супер малко и да си много яко видео, ти сега трябва да отидеш в, не знам, приложението, което използваш, за да пращаш имейли, да въведеш имейлът, който съм ти дал и да се замислиш. Тези допълнителни стъпки значително ще подобрят качеството на коментарите и на въпросите, които ми се задават. Или поне това е идеята. Така че ако имате някакви въпроси или някакви идеи или каквото и да е, нали, може да ми напишете много яко видео на имейла, който съм дал. Не бих отказал, нали, да отговарям на въпросите или... просто ми пишете имейли! Това беше видеото. Благодаря ви. Има приятели.